Църквата Свети Свети Константин и Елена е построена през 1872 година от уста Кольо Фичето и е втората по големина на прочутия майстор в страната. Заемала е важно място в живота на търновци през Възраждането и след Освобождението. Това е от най-красивите църкви на Велико Търново. Той внася идеите на Европа и стила барок. Ние виждаме в плана на църквата и в самия интериор този дух на стила в българското възраждане, наречен български барок. Това е една от най-богатите църкви в централната част на тогавашното Търново. Във вечен покой са едни от бележитите търновци. От десетилетия храмът е затворен. В частични ремонтни дейности по консервация до момента са инвестирани близо 200 000 лева. Но е необходимо още едно усилие той да бъде завършен от вътрешната страна, да бъде благоустроен. С общи усилия и на община, и на митрополия, и на гражданството да бъде събрана сумата около 800 000 лева. По предварителни изчисления са нужни около 750 000 лева за довършването й. Общината няколко пъти е инициирала срещи, за да се постигнат резултатите до тук. С новия програмен период може да постигнем резултат. Храмът е собственост на Великотърновската митрополия с акт от 2010 година, а от 2018 година има актуална техническа документация за довършването на камбанарията и фасадите.